бирички, аз съм SolexBG и това е моят сейтъп в новият ми биричка. В новият ни канал, с който ще снимаме само какви хора бяха. ZeronBG, SolexBG е аз и HristoBG. Ще наемаме други хора. И вижте как ми изглежда целият сейтъп. Така. Това ми е сейтъпа. Ще апгрейдвам още бюрото. Ще качвам лаптопа. Ще го качвам ето тук на един кашон. Този принтер ще мине някъде горе, защото ще сложим рафтове така. Рафт. Един хубав рафт. И принтер ще отгоре. Лаптопа ще е на мястото на принтера на един кушон или някаква дъска. Висока колкото... Кутия някаква високата колкото този монитор. Ще ги свържа с HDMI. Не знам дали, не знам защо, не знам какво. И вижте, имате еднакви тапети, и вижте ми мишките. Опа, фащам тая. Идвам, проверявам си чата на лайвстрима. Ето така изглежда Google на Razer. И сменям пак мишката, идвам на големия компютър. И така ми изглежда моят също Google. Вижте, еднаква прилика са. Приличат си доста, само че този е по-набързан от този. Скоро ще ми взимат хубав компютър, с който ще мога да снимам. И ще има линк в описанието към канала на HristoBG и към Zeron и към моя канал старият. Но няма да е стар. Ще си качвам и в него и в този. И HristoBG е един доста голям пичага, който мисля, че ще се взема с инди игрите в този канал. Т.е. той ще снима повечето инди игри. И да, общо взето, той е моят сейтъп. Зад мене можете да видите, че нямам зелен екран. Няма зелен екран. Ще си слагам зелен екран. Но той ще чака там. И така. За сега тук ми е сейтъпа, столът е някакъв дърт, клавиатурата ми е механична, компютърът ми е на Philips, слушалките са ми на Philips, принтера ми е на Canon, клонките са ми на Trust, бирата ми е на Старопрамен, монитора ми е на Samsung. Очаквайте много инди хоррор игри, адвенчър игри и всякакви такива от този канал. Това беше само така видео, да ви покажа сейтъпа, да ви кажа някаква информация и това мисля да е. Ще има доста да се кефите на инди хоррор игричките, защото повечето май от вас харесват инди хоррор. Като мене, с Христо ще се вземам с този канал, включително с Zeron. Кажи здрасти, бе, Zeron. Здравейте, хора. Да, чувате го от лаптопа. Да? Team Flaming Dragons беше там. Моя канал ще покажа също в тази групичка. Аз ще качвам CSGO на Minecraft, на и разни игрички, на Антарнет. Той ще качва на CSGO, включително Zeron. Но трябва да се намеря по-хубава програма за снимане. Ще видя дали спадне към няма да ми ладва. И добре, той ще вземе с CSGO клипчетата, в които няма да говори, аз ще пусна някаква епична музика и... Не можеш да говорим. Да, му по някакъв път. Ето ми и мене с... Сега ще снимаме Антарнет, на Гарио и... Ще снимаме на Слидерио, на Гарио, на всякакви такива. Абе, просто ще е лудница в този канал, ще съберем много хора. Един от най-развитите канали от този канал, общия, е HristoBG. Пак ви казвам, ще има линк към описанието към канала. И това мисля да е в това видео. До скоро, пичаги!